Окей, ами MySQL е една от най-разпространените бази данни. Има няколко варианта. Може да си свалите от mysql.com MySQL сервер, което не препоръчвам. Не препоръчвам, да. Защо? Защото Oracle-ската версия вече се държи много назад спрямо останалите community версии. Percona.com, това е версията, която препоръчвам, ако искате да бъдете близко до мейнлайна, но да имате по-нови фичери. Percona е фирма, направена от бивш MySQL Performance инженер, казва се Петър Зайцев, и се грижи в общи линии да оптимизира максимално големи инсталации на MySQL. MariaDB, от друга страна, е създадена от Monty Videnius, автора на MySQL, реално е fork, като тук доста вече се различават нещата от това, което е стандартния MySQL. За целта обаче ще разгледаме и трите различни версии, просто искам да ги свалим и да разгледаме какви са вариантите. Искаме, къде беше, Community Edition, Download Community Edition, Community Server и сега Linux Generic, не, Linux Source искаме, Source Code, тук е така. Къде си, бе? Добре, downloadваме си и един MySQL, no thanks. Така, това е пак един момент. И те може да се оправи вадле, само аз съм на телефона и просто. Окей. Build, get. Да. Така, и този MySQL ще тръпваме и перконата. Продукти имаме. Не, там. Къде беше? И тук си сваляме source кода, защото той ни интересува. Така. Както с другите сервери до сега, това, което ще направим е за архивиране, разглеждане на конфигурал опциики, след което ще ви разкажа малко повече за структурата на тази база данни. Така. Така. Build, task, set, set, set,
Добре, тя докато се разархивират. Значи базата данни MySQL има няколко проблема. Първото е, не поддържа целия SQL стандарт. Разбирайте, всичко, което е описано в SQL стандарта, няма как да го вземете като поддръжка и ако ви трябват някакви по-специфични неща от самия стандарт, MySQL не е вашата база. Факт е, че това е де-факто стандарта в Web като база данни, по простата причина, че повечето Web програмисти, тук визирам всичко, което е, пише някакъв Web, предпочитат някаква лесна база и MySQL наистина е една от най-простите SQL бази, които може да се сложиш не като сървър, а не файлче с SQLite. Какво ни дава MySQL? MySQL ни дава една единствена база данни, докато по-сериозни бази данни, както показах предния път, PostgreSQL ни дава multiple бази данни. Вътре в тази база данни имаме отделни схеми, т.е. как изглежда цялото нещо. Имате една база. Тази база в себе си включва схеми. Във всяка схема може да имате таблици. Така, каква е идеята? Когато се вържете към тази база данни, connection-а ви има достъп до всички схеми. От там нататък MySQL трябва да се погрижи за ресурс контрол, т.е. този, който се е конектнал, може ли да селектва да вижда какви таблици има в схема 2, може ли да вижда какви таблици има в схема 1. Това ще го разгледам след малко, като го инсталираме. Другото, което е интересно, може да направите query, между което да джонва, примерно схема 1 table 1 и схема 2 table 1. Тоест да правите query-та, които референсват повече от една таблица, от различни схеми е важното. Повече от една таблица по принцип можете, не? То това е идеята на SQL-а. Но когато говорим за различни схеми, това е интересен казус. Сега ще чуете много хора да говорят, че MySQL има multiple бази данни. Това идва от историята на MySQL. MySQL не е, както казах, fully standard compatible база и по тази причина много дълго време тия схеми бяха наричани бази данни в MySQL структурата, обаче той пък схеми нямаше, т.е. вече като влезеш в базата данни, имаш само таблица. Докато SQL стандарта казва, че трябва да имате database, в който да имате схеми, в които се организират, се ви се подреждат таблиците. И поради тази причина много MySQL хора смятат, че това тук са бази данни, което не е така. Единственото нещо, което направиха за да оправят това нещо MySQL, беше да кажат, окей, това нещо вече го преминуваме от база данни на схеми и имате една единствена база данни и това е MySQL сървъра, се стартира с една база. От тук нататък нямате нищо различно. Така, друго важно нещо, което трябва да имате предвид, MySQL сървъра поддържа multiple storage engine. Тук вече може би може да минем към информацията, която си имам изварена тук. Сигурно не се вижда добре, затова ще зумна. Така вече се вижда, не? Добре, да пуснем. Ти още не се захвили. Странно. Или не то ме. Давай, после ще продължим там. Архитектурата на MySQL, имате библиотека, libMySQL. Тя се използва от клиента MySQL и от други клиенти, като примерно PHP библиотеката, PostgreSQL библиотеката, Python, Perl библиотеките, които са за връзка към MySQL. Имате Database Server. Самия Database Server е разцепен на няколко части. Имате имплементация на библиотеката вътре, за да може да не се пак да си говорите с клиента. И отделно вече имате Query Optimizer, Query Planner. Тия две неща, нека да ги разгледам малко повече. Първо, всички тук наясно са какво е SQL. Писали ли са поне един Select? Има ли някой, който не е писал един Select? Добре, тогава трябва да обясним малко SQL, за да може да разберете за какво говоря. Така,
Да кажем, имаме тази таблица в схема 1 и тя има колонки ID, което е integer и имате примерно name, което е някакъв string. Така. Имате също да, table 2, която има ID отново, което е int и в него има обаче примерно адрес, който е string. Така. Това, което може да направите е първо select да, всички колони от някаква таблица. Примерно в случая бихме избрали scheme 1, table 1. Това нещо, ако в тази таблица имаме няколко поленца, като няколко реда, примерно ID 1 с name Иван и ID 2 с name Пешо и ID 3 с name Пенка, имаме 3 реда. Ако направим, изпълним това query, реално това ще ни върне тази информация е тук е така и с това ще се приключи резултата. Обаче можем да му дадем where id равно на 3, при което това ще ни върне само третия ред. Какво? На мапа в си. Да, на си нямаш мапа, особено ако не си ги имплементираш допълнителна библиотека. Да, така, на това прилича. Да, идеята тук е да можете да направите по-сложни структури. Тук в момента, например, аз дадох пример с една таблица, която има две колони. Но нека да кажем, примерно, че към нея може да имаме age, който е integer и да кажем, примерно, gender, който е boolean. Така. При което вече тук оказваме примерно Иван е на 15, Пешо е на 20, Пенка е на 30 и джендъра тук ни е true. И приемаме примерно, че false е мъж, а true е жена. Така, това, което може да направим е дай ми всички редове, където джендъра е true. And, примерно, age е по-голям от 10. И това вече не е много. Така, идеята тук е да можете... SQL съкръщение от Structured Query Language. Идеята е, че има някаква структура. Тази структура е това нещо, за което ви казах. Имате база данни, което определя на къде сте се вързали. В тази база имате схеми. Схемите се използват за подредба на таблиците. Таблиците ви имат някаква структура, която изглежда по подобен начин. И това, което може да направите, примерно, е по-сложни неща, като ето ви този select го показах. Нека да покажа друг. Select, примерно, name и адрес. Name адрес from scheme 1, table 1, n, затова scheme 2, table 1a. Така, това, което направих току-що, ще ми върне следната информация, ще ми върне резултат Иван и адрес, ако тук е, само 4 секунда, where NID равно на AID, така за да направим correct and join. И нека тук да сложим едно, да ни е така, две да ни е графа, три да ни е НДК. Така, това са ни три адреса, които сме сложили тук в тази таблица. Стринчета. Така. Сега, това нещо, това query тук, второто, което сме написали, ще ни даде Иван с адрес Булевард, България. И след това ще ни даде Пешо с адрес графа. Така, и трето Пенка с адрес НДК. Така. Идеята е, че можете наистина да направите някакви интересни неща, да добавите още where клаузи, тип and h по-голямо, тук обаче трябва да сложим and h по-голямо от, да кажем,
или равно на 20, при което изведнъж Иван ще изчезне като резултат от върнат от SQL сервера. Така, защо не трябва сервер? Имате SQL бази, секунда, да. Какво? Подстрингове на... Как така подстрингове? Дефинирай какво визираш под подстринг. Прямо неща, в които се съдържат булница. Няма никакъв проблем. Имате regular expression в базата данни, имате like, което е, нека го наречем, leg pattern matching, но не regular expression. Зависи от имплементацията на сървъра. Та да се върна на защо ви трябва сървър, а не само един файл. Имате възможност да имате тази SQL структура в файл, при което цялата ви база, е това тук нещо с всичките таблици, ви се намира в един единствен файл. Тази имплементация се нарича SQLite. Мисля, че и DB2 на IBM по подобен начин се структура нещата, но ще ви изложа, напомня структурата на DB2. Да, когато имате един файл, основното нещо е, че реално това е файл. Съответно, апликейшените, които искат да работят с тази база, трябва да се намират на същата файлова система, където, т.е. да имат достъп до същата файлова система, където се намира този файл. Което изведнъж почва да се осложнява, когато ви искате да направите няколко клиентски апликейшени, например на GUI-та, на графика, юзер интерфейси или web апликейшени, които не са на този сървър, където ви е базата данни, не е този файл. И тогава ви трябва essentially да имате някакъв сървър, някакъв network сервис, който провайдва този файл по мрежата. И вариант едно, да си го пуснете по NFS и да го монтирате на всички да го имат и да почнат да работят с този файл. Обаче имате другия проблем. Locking contention, т.е. кога трябва някой да пише в този файл. И изведнъж всички тези сложности, които трябва да имплементирате, за да може да ви работи тая база данни за вашия application, стават too much. И вие не искате да ги имплементирате във вашия application. Защото няма смисъл да ги имплементирате, защото имаме SQL сервери за тази работа. Дали ще сложите MS SQL, Oracle, PostgreSQL или MySQL, няма голямо значение, но в общи линии това са ви четиримата играчи, с които бихте се забавлявали най-много. Ако сте към Enterprise нещата, обикновено това са ви Oracle и MySQL, ако фирмата предпочита Open Source решения, това са PostgreSQL и MySQL. Сървъра реално ви ексползва този файл, който би ви бил Local, ви го използва през Network Service, който ви работи обикновено на TCP порт. Съответно, имате както в нормален файл, така и в SQL сервера, имате възможност да напишете query към тази база, въпрос към този файл. Сега, нека се абстрахираме и повече не говорим за файл, да говорим само за сървър. Т.е. въпросите ги задаваме на сървъра, сървъра как се записва файловете на диска, ще ви обясня след малко. Да, правим едно query. Имате различни типове query-та. Select ви дава възможност да прочетете нещо. Да прочетете нещо с даден филтър или групиране и така нататък. Insert ви дава възможност да добавяте информация в таблицата. Update ви дава възможност да промените един или мултипъл редове от дадена таблица. Delete да изтривате неща от тая таблица. Което е много хубаво. И с тия четири неща реално ние можем да правим всякакви модификации на нашите данни. Да добавяме, да изтриваме, да променяме данни и съответно да ги четем. С четенето важното е, че имаме супер големи възможности. SQL стандарта ви дава възможност да правите всякакви неща, като например Select Distinct, което ще ви даде само редовете, които са уникални, примерно в дадена таблица. Select с having, който ще ви каже, примерно, ако имате мултипъл таблици, само където дадена колона има резултат в другата таблица и някакви такива неща. Where ви, където ви показах тук, може да слагате много рулове за select. Този select изведнъж става доста сложно нещо, както виждате. Имаме първо, тук е така, това не ви казах какво е. N тук е името, съкратеното име на таблицата, вместо да пиша цялото име на колонката, което беше scheme 1 table 1 name, е целият път до колонката.
Представете го по-скоро като път в тази структура. Базата, в която се намирате, няма нужда да реферирате поради простата причина, че докато се намирате в тази база, може да четете единствено и само схеми и таблици в тази база. Съответно, не изключваме. И след това следващата част от пътя ви е схемата, точка таблицата, точка колоната. Това е което виждаме. Сега това нещо, за да не се повтаря, SQL стандарта дефинира, че вие можете да направите съкращение на този път. Нека го кръстим път. То не е път, но по-лесно ще ме разбирате така. Да го кръстим N, при което в селекта и тук е така, мога да не пиша scheme run table, а напиша просто съкращението N. И му казвам N name, след което с запетайка изброявам следващите колони, които аз искам. При което тук съм казал A адрес, като A ми е втората таблица, ето е тази тук, scheme 2 table 1, съм я кръстил A. При което взимам адрес, името на колонката и нейния контент тук. Звезда ми дава всички колони, т.е. тук ще получа всички колони от едната таблица и от другата таблица. Но на мен, тъй като очевидно не ми трябват, мога да си ги изборя точно тези колонки, които ми трябват на мен. Така, това като го разбрахме, следващата част ни е Select колони, откъде? Откъде казваме съответните таблици. Ако само в текущата схема, в която се намираме, искаме да гледаме таблици, в случая на MySQL, можете да пропуснете Scheme 1. В случая на PostgreSQL, напомням, че ставаше на въпрос за Public схемата, че е дефалтната схема, в която се търси. След това имате Where клаузата, която дефинира какво искате да вземете. И аз тук ще дам един пример интересен, който е, взимаме това, ще пропуснем Where-а и ще сложим следващата клауза, която ни е възможна, примерно е Order by ID desk или ask. Значи тук това ще ни върне този резултат. Ако това нещо да направим desk, изведнъж ще имаме този резултат. Просто подредбата на данните. Имате group by having и разни други неща. Нямам за цел сега в момента да ви обяснявам целия SQL, който иска да отиде на структури от данни, мисля, че там обяснявате SQL. И имахте отделно SQL избираема преди. Може и да е задължителна, би било хубаво да е задължителна, да, съгласен съм. Да, бази данни. Така. Няма да обяснявам какви са ни всичките възможности на SQL. Идеята тук е просто да ви обясня сървъра как работи и как го настроим. Обаче, за да можете да го разберете, трябва да разберете и сега това query и всичките тия функционалности, които то ни дава. Защо? Защото е тук и така ви казах, че имаме Query Optimizer и Query Planner. Имаме огромна разлика между PostgreSQL и MySQL в начина, в който се разработва планът, по който ще бъде екзекютнато едно query. Защо? Защото в MySQL се взима ето това query, то се парсва първоначално и представете си една си структура, в която ви се инсъртва и на следната информация. Action-а ми е select, read, essentially. Колоните, за които става въпрос, са ми pointer към друга структурка с имената на първа колона, втора колона и така нататък, масивче от имената на колоните. След това имате трето нещо в тази структура и то е from, откъде искате да го вземете и се описва пак pointer-че към друга структурка, която е с таблиците ви. След което имате where и там е pointer-че към всичките клаузи, които вие сте сложили като where. И продължаваме нататък с order by и така нататък всичките неща. Това ви попълва една структурка. Това е единствено да ви пасне текста, който потребителя, в случая програмиста, е задал на базата данни, след което трябва да имате нещо, което да разбере тази структура, дето току-що направихме пасните данни, какво искаме да направим с нея. Това нещо в MySQL е Query Optimizer. Той прочита тази структура и решава как точно ще се изпълни, т.е. не как точно, а дали трябва да се преподреди вашето query по някакъв начин. Сега,
Защо може да има нужда от преподреждане? Защото може да не ви е ефективно написан, може да са ви неефективно написани where clause-ите, при което Query Optimizer може да отиде и да размени подредбата на това, което вие сте написали. Може да прецени, че не иска да прочете файла, който ви е с данните, а иска вместо това да прочете индекса за съответната колона. Всички тук неясно, има някой, който не знае какво е хеш таблица? Супер. Значи, индексите в базите данни са B-дървета, хеш таблици, RB-дървета. Идеята тук е, когато имате данни от типа на този адрес, който сме сложили тук, да проверяваме дали го имаме, като създадем хеш, който не е криптосилен хеш, просто е хеш, така че да може да държим целият хеш в паметта, вместо да държим всички данни. Представете си, че тук не пише булевард България, ами имаме едно есе от 15 страници текст. И следващия ред имаме пак едно есе от 15 страници текст. Вместо да търсим това, това, което може да направим е да го индексираме, т.е. да вземем целият текст, да продюснем една хеш стойност и да се запишем тази хеш стойност. При което, когато търсим в тази таблица, вместо да търсим в ней по exact match, regular expression match или whatever match сме решили да ползваме върху това текстово поле, което ще бъде много тежка задача, да проверим exact match, дали не може да го мачнем в индекса, и индекса, ако ни каже да, има го и се намира на този ред, директно може да дадем после на query planner-а, реално аз искам и този ред да ми изтеглиш от файла. И това са трикчета, които прави MySQL за вас. Други интересни неща са подмяна на имена на колони, преподреждане на колоните при самото query, но при резултата ги връща така, както вие сте ги поискали. Примерно при звездата, когато я правите и когато имате join, MySQL само определя каква е подредбата на колоните, като обикновено това, което го определя е подредбата на таблиците, както са сложени тук и така, примерно table 1, table, scheme 1, table 1, scheme 2, table 2. Тук ситуацията ще бъде, че първо се наредят тези от Scheme 1 и после ще наредят тези от Scheme 2. Но в някакви ситуации MySQL може да реши да ви ги обърне, в зависимост от Query Planner резултата. Query Optimizer, извинете. Така, Query Optimizer реално продюсва друго query. Не това query, което вие сте дали тази структура, а продюсва друга структурка, която той смята, че е по-оптимален резултат, за да намерите по-оптимално query, за да намерите вашия желан резултат. След което това нещо се подава на Query Planner-а. Query Planner-а трябва да разбере сега това query, дето го, то въпрос, дето задавате на базата данни, реално къде се намират данните. Тоест тази Table 1, на Scheme 1 Table 1 и Scheme 2 Table 1, къде ви се намират физически на диска. След това трябва да реши какъв е storage engine, т.е. с кой код да прочете този файл, който се намира на диска и да го подаде съответно резултата от тези решения, да ги подаде на storage engine. MySQL има multiple storage engines. Като аз тук съм изброил само най-популярните, но сигурно има над 20-30 storage engine. Какво е storage engine? Това е структурата, която се използва за запис на данните в файловете на диска. Това е storage engine на MySQL. Той ви дава информация. Той ви дава възможност да имате различни структури на диска. Като някои структури, някои storage engine правят MySQL ACID compliant база данни. Има ли някой, който не знае какво е ACID? Добре. Идеята е, че една база данни, за да бъде ACID compliant, трябва да има тези 4 неща. Atomicity, Consistency, Isolation и Durability. Какво значи първото нещо? Трябва да ви се изпълнява съответното query, като например Insert или Update, атомарно спрямо останалите query-та. Ако вие изпълните две query-та, които апдейтват една таблица,
Във времето те са се изпълнили първо едното, после второто. Ако първото променя колона, някоя колона стоеността и на, от 10 на 15, а второто от 10 на 23, второто, тъй като във времето е второ, трябва да продюсне резултата и накрая да имате втория резултат да виждате, когато правите селект. Важното за атомистите обаче е, че двете query-та са изпълнили върху базата и сте имали реално два стейта на базата. Един, в който сте преминали от колона със стойност 10 към колона със стойност 15 и след това втори, който сте преминали от стойност 15 вече към стойност 20 или там 23 да казвам. Та, идеята е, че тези неща се случват все едно мигновенно, въпреки че отнема физически доста време да се изпълнят съответните промени. Consistency. Задължително трябва второто query да е последното. Тоест да гарантирате, че двете query-та, ако се изпълнят горе-долу в еднакво време, няма да получите колона, която ще ви бъде с стойност 15, въпреки че реално второто query се е било изпълнено след първото query. Това е консистенси на данните, защото вие знаете, че във времето сте изпълнени второто query след първото, ама реално базата може заради някакви забавения да е направила обратното нещо. Isolation. Важното нещо е, че представете си една таблица, която има 10 000 реда. Пускате апдейт на тази таблица с едно query и този апдейт е примерно колонката, която ви е H, на всички да стане 0. Апдейтвате тази таблица, независимо какви стойности има в момента в тази колона, не това, което гледахме тук, независимо какви стойности има в тази колона, вие искате това нещо да го направите на 0. Сега, докато си върви вашето апдейт query, което в момента трябва да обходи 10 000 реда, вие пускате Select Query. Сега въпросът е, какво ще види Select Query-то, то е read от таблицата ви. Дали ще види таблица, която започва и свършва с колона H, която изцяло е 0, дали ще види таблица, която никъде няма 0, защото в момента имаме данни, не както ние нашата таблица е тук и така, или ще види таблица, която първите редове, докато все още се апдейтва тази таблица, да кажем до 5000 на ред, са нули, а оттам надолу имаме някакви цифри, които са били старите стойности. Така, ако трябва да е ACID compliant базата, трябва селекта да види или изцяло нули в тази таблица, или предните стойности преди да се направи апдейт. Едното от двете. MySQL има storage engine, който се казва MySAM, който не е ACID compliant, който ще ви даде средното положение, т.е. до 5000-ния ред ще видите с нули и от 5000-ния ред надолу, защото все още наваксва райта, треда, който райтва данните, който е по-бавната операция от рида, надолу ще прочетете другите стойности, което е, нямате изолация между различните query-та. Същото важи за апдейти. Представете си два конкурентни апдейта, които вървят върху една и съща таблица, където примерно единия апдейтва от 0 на 10, а другия от 0 на 15 нашите години. Реално няма никакъв проблем да имате ситуация, в която двата апдейтват различни неща и да ви предюснат една таблица, която има с рандом разпределение години 0 и години 15. Това е напълно валиден казус. За да не се случват подобни неща, когато се правят апдейти, MySAM локва цялата таблица, за да не може втори апдейт да се случва в същия момент. За да не чупим така базата. Но не локва ридовете. Съответно, ридовете виждат inconsistent data. Последното нещо за ACID compliance е durability. Ако SQL сервера или SQL имплементацията, като SQLite да кажем, ви кажат, че съответното нещо е изпълнено, то на файлът на диска трябва да бъде променен и да е записал тия промени преди резултата за success да бъде върнат на клиента. При което ако спре тока, рестартираме машината, рестартираме самия сервис само и то без да го спрем gradually,
очакваме, че базата данни ще се рекаверне без абсолютно никакъв проблем и до преди изпълнението на нашото query, стейта ни ще бъде запазен. След изпълнението ни, ако е минало, пак стейта ни ще бъде запазен. Ако не сме получили success, значи това query не е минало. Друго интересно нещо, което ви дават базата данни, са транзакциите. Транзакциите са един много готин трик, да може да кажете изпълними и тия 5 екшена. Обаче, ако който и да е от тия екшени фейлне, реално не променя и базата за нито едно от тези. Транзакции имате в ACID compliant базите, поради простата причина, че not ACID compliant базите не могат да ви гарантират, че ще ви ревъртнат базата до стейт, който е бил преди започването на всичките екшени. Съответно, MySQL е много тъп в това отношение и ви казва, че имате поддръжка за транзакции и за MySA, и за InnoDB. MySQL Storage Engine ви е non-ACID compliant, а InnoDB Storage Engine ви е ACID compliant. При InnoDB Storage Engine гарантирано имате нормални истински транзакции, с които може да ревъртвате. При MySQL той ви казва просто ми на третия action failнах. Което не е окей, okay, просто причина, че не е ревъртнал първите два екшена, които са се случили. Което е драма за вас, защото ви чупи структурата, и по-скоро не структурата, данните. Така, това е ACID compliant база. И идеята е, че имате различни видове storage engine. Някои са ACID compliant, някои не са. Примерно, както казахме, MySQL не е ACID compliant. Навсякъде, където го видите, трябва да имате това предвид, защото това означава, че при апдейти, особено много чести апдейти, тъй като се локва цялата таблица, това ще ви е перформанс проблем, първо. И второ, данните ви, когато ги четете оттам, имате partial view на таблицата и можете да имате inconsistent резултат при четенето на нещо. Очевидно е много по-бърз този storage engine от другите, преди простата причина, че не се опитва да прави нито едно от основните неща за ACID compliance. InnoDB е де-факто стандарта storage engine на MySQL. Мисля, че от миналата, може би от миналата или по-миналата година го направиха да бъде дефалтният storage engine на MySQL. Допреди това дефалтният storage engine беше MySQL. Съответно, тъй като това е скорошна промяна, имате преди, че повечето апликейшени by default, когато се инсталират, си правят таблиците в MySQL storage engine. И вие трябва след това да ги променяте да стават на InnoDB, което е възможно. Имате alter statement в MySQL, което е alter table storage engine равно на InnoDB, след което чакате да се изкопират реално физически данните от единия файл в другия файл на диска, при което докато това се случва, тази ви таблица не е много accessible. Имате и други storage engine в MySQL, като например архив storage engine. Неговата идея е, когато записвате данни в базата данни, има много хора, които логват в базата данни. Ама логват логове, гигабайти логове. Това, което може да направите, е тази таблица, която ви е за логинг, да измените storage engine от MySQL или InnoDB на архив storage engine. Това автоматично архивира, разбирайте, използва гъзи библиотеката, за да архивира файловете на диска, при което това нещо ви коства по-малко storage на диска. И когато тия логове са големи и са с години събирани, по някой път може и само за месец да генерирате 100 гигабайта логове, зависимо с колко ви е натварен апликейшена. Това с архивирането определено има някакъв смисъл да го направите. Така, Federated Engine, мен номе кефи, защото той ви дава възможност да вържете MySQL, който се намира на друго място, физически друг сървър, да направите TCP connection към друг сървър и да направите select от таблица, която е в друг сървър и да я джойните с таблица, която се намира на текущия сървър. Което е... това не е репликация, не се бъркайте с това нещо. Това е да можете да реферирате данни от друг MySQL сървър, който се намира другаде. Представете си MySQL, който се намира в Европа и MySQL сървър, който се намира в Штатите. В двата имате по една таблица, която ви е с orders, обаче искате да направите един select, който да ви събере и двете таблици.
Тоест информацията е от щатите, информацията е от Европа. Вариант едно да си направите API, което да ви изнесе тази информация от MySQL-ите на съответно в Европа и в щатите и да си го съберете в апликейшена, което ще бъдат хиляди редове данни, които вие трябва да парсните по някакъв начин в последствие. Или да направите SQL query-то, като включите просто съответната външна, например, правите query-то към европейския сървър. На европейския сървър имате таблица, която е с Federated Engine, щатския сървър и правите query, което ви събира таблицата, която ви е с ордерите в Европа, плюс таблицата, която е с ордерите в щатите, с where клаузата, която вие искате, съответно филтъра се случва в MySQL. Пак всичките данни от щатите минават до Европа, но филтъра се случва в MySQL и вие няма нужда в апликейшена да филтрирате тия данни. Тоест апликейшена няма нужда да прочита, примерно, евентуално гигабайти данни, да ги държи, за да може да ги прочете. Това го правите в MySQL сървъра, който не е писан за такива неща. Затова Federated Engine-а мен много ме кефи. Другия engine, който е интересен, е Memory Engine-а. Ако искате да направите in-memory SQL база данни. Тоест да записвате всичко в паметта, обаче като рестартирате сервиса или рестартирате машината, губите абсолютно всичко. Тук има един трик, който е изцяло хакерско нещо, което показвам на по-адвансти курс от този. Можете да направите софтуерен райт между RAM диск и физически диск, като му кажете, че на физическия диск само се пише, а пък се чете само от RAM диска. Има една опция на софтуерния райт, която се казва Write Mostly. И като направите подобно нещо, вие essentially пишете в паметта и на hard диска, но четете винаги само от паметта. И ако таблицата ви е достатъчно малка, че да влиза в рънта на вашия сървър, имате in-memory база данни с диск, която има persistency, защото е disk-backed. Записали сте данните и на диска. Което е супер яко също. Доста хора използват memory storage engine, за да се правят temporary таблици. Когато MySQL прави temporary таблици, дефалтната стойност е тези temporary таблици да се създават в файл и тези temporary таблици да бъдат записвани в наклонена TMP, в следващата TMP директориката. Което означава, че колкото ви е бърз хард диска, толкова бързо могат да се създават и пълнят тия таблици. С малко ще обясня за temporary таблиците, защо се случват. Ако ваше application не трябва да направи temporary таблица обаче, вие може да я направите с memory storage engine, така тя ще бъде в паметта на машината и след това, като си изтрията данните, изчезва заетото пространство от паметта. Което също е много, много удобно нещо. Така, продължаваме нататък с структурата на файл структурата на MySQL. По принцип имате няколко директорики, т.е. една директорика, която ви интересува и това е var lib mysql. На повечето дистрибуции тук се намира mysql, освен ако излично някъде вие не сте си го променили. Така, аз май имам mysql на моя компютър, var lib mysql. Тук е Fedora, var lib mysql, тук май трябва да има. Има. Така, сега CDMySQL. Секунда. Тайм. Така, сега това CDMySQL. Така. Имаме в тази директорика var lib mysql. Имаме няколко файлчета и директорики, като няколко са важните неща. MySQL директорика, всяка една директорика, която направите тук в тази директория var lib mysql, MySQL сървъра, като го стартирате, ще си мисли, че това е база данни. И сега, това не е база данни, това е схема. MySQL сървъра ще си мисли, че това ви е някоя от тия схеми. Ако направите var lib mysql да ви е отделен mount point, т.е. отделна файлова система, в тази директорика ще заимате веднага една директорика, която ще бъде lost plus found. Което изведнъж, когато стартирате mysql, ще видите схема, която се казва lost plus found. Тъпо, но факт. Така, съответно всяка една директория ви е една схема в контекста на mysql.
MySQL схемата е основната схема на MySQL и е много важна, защото вътре имате таблици, които са примерно имената на базите данни, които имате, схемите, които имате, имената на таблиците, които имате в тия схеми, имената на информация за юзерите, информация за пермишените на тия юзери и така нататък. Съответно, без MySQL базата данни, схемата, нямате MySQL. Ако пред някаква причина тази директория се кръпне, нямате MySQL сервис. Дори да можете да си подкарате MySQL-а, не можете да се логнете, не знаете имена на бази данни, на схеми, съответно проблеми. Следващото нещо, това тук ви е само за MySQL internal базата. Имате за InnoDB Storage Engine, ако вие сте си enable-нали InnoDB, което, както казах, е дефолтния Storage Engine в момента, имате още един магически файл, той се казва IBDATA. InnoDB Data файла и IBDATA 1, обикновено. Може да имате multiple data файлове, това са настройки вече на MySQL, но стандартно MySQL, когато го инициализирате, идва с един. Има два log файла. Защо са и два log файла? За да можете да гарантирате isolation и consistency и durability на вашата база, не, от ACID compliance. InnoDB-то прави log файл, в който се записват всички неща, като някакво регулярно време този log файл се ротейтва и имате два. И за да не се чупи при ротейта, имате два. Другото, което е, може да имате и два, когато е много голям, пък вие сте казали, че трябва да е една броя гигабайта, мегабайта и така нататък, забележете, че тия са еднакъв сайз. И той просто продължава да пише в log файл 1, log файл 2, log файл 3. В зависимост от настройки е това нещо, но винаги, когато инициализирате MySQL, имате поне един log файл и с работата на MySQL ви се появява втори, искате или не. Така, останалите неща тук не са чак толкова интересни. Нека да разгледаме една WordPress база. Всички знаят какво е WordPress, нали? Така. Това е много стара база, 2012 година, както виждаме. Не е много апдейтното нещо, но структурата си остава същата. Тук имаме някакви фърма файлчета. То опата файл, даже не знаех, че има такова нещо. Допълнителни опции са записани там. Добре, така. Не, къде ми е това нещо. Така, в точка фърма са ви тейбъл дефинициите. И сега нека да видим тия тейбъл дефиниции. Точно какво си имате ли? Може би по-лесно ще стане с strings. Да. Ето е, тук е така. Това ви е структурата на самата таблица, която е написана в, имайте предвид, в binary формат. Не. Това не е текстов файл. Обаче аз, тъй като знам, че има стрингове вътре, които можем да прочетем, се възползвам и вадя само стринговете, които са ASCII printable с тази командичка strings. И това нещо ми дава следната информация, която е намерила вътре в този файл. Имаме comment approved, comment post ID, comment approved date с гъмата и така нататък. Тези comment долна чертичка всичките плюс user ID-то са колони на тази таблица. Друго, което разбирам тук е, че тази таблица е в InnoDB Storage Engine и имаме primary key някакъв, за primary key след малко, който не ми е ясно на кое поле, просто знам тази информация. Това е написано и тук е така. Реално с binary формата в този файл се описват допълнителни дефиниции. Всяко едно от тези полета, какъв storage type е, т.е. дали това е integer, дали това е string, дали това е date, дали това е float, дали това е... Каквото се сетите, каквото се поддържа там от MySQL. Не? Описвате с binary структурата всяка една колона каква е. Второ, дали тя има някаква дефолтна стойност. Т.е. когато инсъртнете нещо, обаче не сте реферирали тази колона, дали трябва да се сложи някаква стойност. Дали това ще бъде нищо да не се слага, дали това ще бъде да слагаме нуличка или нул, в зависимост от
дефиницията, т.е. вие тук го дефинирате това нещо. Тоест всеки път, когато искате да разберете структурата на една таблица, MySQL отива и чете този файл. Сега, както видяхме, в тази директорика нямаме други файлчета, които са интересни и съответно липсват ни, ето и тези файлчета MID, MID и IBD. Защо? Тъй като видяхме, че тази таблица е в InnoDB Storage Engine, това означава, че данните се намират в IBDATA файла, освен ако MySQL не е бил настроен да има InnoDB File Per Table опцията да е включена и тогава дейтата само, структурата на таблицата видяхме, дейтата за тази структура е в IBD файлче, което се намира в текущата директория на базата данни, както е тук и така. И трябва да имате предвид, че при InnoDB това, че дейтата, файла с дейтата е там и фърма файла е там, не означава, че вие може да си рекавърнете таблицата. Поради простата причина, че в IBDATA файла ви оставя винаги информация за тая база. Каква е тази информация? Имате ID на базата с връзката към основната база данни, т.е. схемата към основната база данни, плюс имате индексите на всяко едно поленце от тая база се намират в IBDATA файла, а не в IBD файлчето. Така, тези два файла, MyD и MyI, са ви файлове, които съществуват, когато съответната таблица е от файл формат, т.е. от Storage Engine MySQL, при които дейтата на таблицата е в този файл, индексите към тая таблица се намират в този файл. Защо са ви два отделни файла за индексите и за дейтата? С идеята, че вие като сте отворили дейта файла, който може да бъде много голям, например гигабайтов файл, петабайтов файл, вие не искате да сиквате по този файл, за да прочитате индексите. Искате да имате друг файл, в който е по-малък, очевидно, драстично по-малък. В него да сиквате и да си взимате информацията за индексите за съответните колони, а не в един огромен файл да ви бъде всичко. Така може да оптимизирате ридовете и апдейтите на таблицата и райтовете към диска. Съответно, ако сте с InnoDB, може да имате най-много IBD файлче, отделно от структурките. Това е за файл архитектурата на MySQL. Предлагам да ви обясня още мъничко за контент тук, тия файлчета и да направим почивка. Окей? Сега излизаме от тази база, отиваме в MySQL. Извинявам се, че всеки път казвам база, когато имам предвид схема в контекста на MySQL. Причината е, че много дълги години ползвам MySQL и схема не ми е удобна. Ето тук виждате как всяка една таблица тук е дефинирана с три файлчета. Фърма, което е съкръщение от формат. Не. Съответно, това ви е структурата на таблицата и MyD и MyI файлчета. Съответно, тук без дори да ми е стартиран MySQL, аз знам какъв е Storage Engine на съответната таблица. Можете ли да ми кажете какъв е Storage Engine на General Log? Ето е, тук е така, General Log. Какъв е Storage Engine? Common Separated Values, говори ли ви нещо? CSV, текстов файл. Така, тук няма нещо. Yes. Няма дейта в тия. Разни са. Идеята каква е? Ако тук имаше нещо, което е InnoDB, щяхме да имаме само фърма файлче за него. Тъй като имаме за тези, за тая таблица имаме MyD и MyI, знаем, че тая таблица е с MySQL Storage Engine,
И в зависимост от това формата на разширението тук, знаем нали какъв е storage engine. Така, general log, ни е таблицата, тук не е записан storage engine, но той тук ни е казано, че е CSV. Тъй като това е 2012 година, предполагам, че вече са го сменили това нещо в по-новите MySQL. По-скоро надявам се да са го сменили в по-новите MySQL. След малко ще го видим това нещо в самия MySQL. Така. Какво има в тая база MySQL, което ни трябва? Реално всичките тия функционалности, всичките тия таблици имплементират определена функционалност в MySQL. И ако дори една от тия таблици я няма, рискуваме MySQL да тръгне щупен или изобщо да не тръгне, или пък ако тръгне да почне да инкръптва други таблици, грешна информация прочетена от тук. Това си е проблем, съответно тая база ни е най-важната, тая схема ни е най-важната в MySQL. Трябва да имате предвид, че тази схема се използва само при стартирането на MySQL, за да генерира една виртуална схема, която се казва Information Donor схема. Тази схема се билдва базирана на данните, които имате в MySQL базата. Когато апдейтнете нещо в MySQL схемата, реално, за да се апдейтне Information схемата, трябва да изпълните допълнителна команда, която в случая на MySQL се казва Flush Privileges. Във всеки един SQL сервер има SQL команди, които са специфични само за него, т.е. не съществуват в SQL синтаксиса на стандарта и са разбрани като SQL единствено когато говорите на MySQL има Flush Privileges. Ако изпълните Flush Privileges на PostgreSQL или на Oracle, то ще ви каже, че няма такава команда в SQL. Не, грешно query. Така. Като излезем от тази директорика, това, което имате в MySQL, Vadlib MySQL директорията, обикновено, ако не сте пипали нищо по настройките, MySQL се създава сокета, Unix домен сокета за вързване към сервиса тук в същата директория и ви създава файл, който е хостнейма на машината, .rr, което ви е error-лога на MySQL. Нека да погледнем тук какво пише в този error-лог. Така, стартирахме MySQL, той е плъгин, който имаме disabled, това ни е NodeDB инициализацията, scheduler, MySQL ни вече е готов за една секунда, е успял да стартира и чака за конекция. MySQL ни, който е работил тук, е бил 5.1, създал си сокета и този и дефалтният порт, на който слуша MySQL, по принцип е 3306. Така, след това сме го шатдаунали, някакво време 15 минути по-късно и той ни казва какво е свършило за шатдауна. Така, отделно, както виждаме, тук е записан един файл, хостнейма на машината, bid, който тук вече не съществува в този момент от времето. Този bid файл ви съдържа bid-а на процеса, който е MySQL. Сега за разлика от Postgre-то, MySQL е Multi-Thread Application. Какво означава това за вас? Ами имате един процес, който ви работи на машината, но реално отдолу имате Multiple Thread-ове, които работят. Съответно тези Multiple Thread-ове шерват същата памет с парент процеса си, но като пишете примерно PS, не ги виждате, освен ако не сложите допълнителната опция, която не я помня, коя беше за тредовете. Ако пускате TOP, не виждате подобно нещо, трябва да пуснете HTOP и да виждате тредовете на MySQL. Друго интересно нещо е, че тъй като е мултитредът, означава, че имате някакъв локинг между тредовете за различни части от самия application MySQL и е напълно възможно един тред да ви хогне целия MySQL поради простата причина, че този тред при мултитред application ви се случва много по-често inter-thread локинг, който може да ви блокне. Така. Някакви въпроси до тук по MySQL. Нека да разгледаме един
Какво стана? Нали това беше бил? Това си отиде ли? Пауза. Беше. Той се е счупил английзито. Добре, нека да направим сега 5-10 минути почивка и да продължим след това.